Почистване на мивката. Материали. Положете на пода кърпа и поставете върху нея кофа с подготвени препарат за котлен камък, малка чистачка перо и микрофибърни кърпи. Напълнете кофата до 1/3 с хладка вода. Намокрете микрофибърната кърпа и изтискайте по ергономично правилен начин. Напоете с препарат за котлен камък микрофибърната кърпа. Нанасене на препарат за котлен камък. Нанесете препарата към крановете. Внимание! Препаратът за котлен камък не трябва да се прилага върху естествен камък и черни кранове. Не забравяйте да почистите сифоните. Почистване. Докато препаратът действа, почистете останалата част от банята. Огледалото може да се полира с влажна кърпа от микрофибър и след това да се подсуши с малка чистачка перо и наклонена черта или суха микрофибърна кърпа. Задната стена се почиства с влажна микрофибърна кърпа. Почистете повърхностите около мивката. Почистете всички предмети, които се намират на мивката. Можете да почистите поставката за сапун с препарат за котлен камък и четка за зъби. Очевидно не тази на клиента. Изпръснете и почистете кошчето за буклук отвътре и отвън и поставете нова торба. Почистете шкафа за баня от външната страна. И подсушите след това с суха кърпа от микрофибър. Отмийте препарата за котлен камък и подсушете. Препаратът вече е разполагал с около 10 на минути, за да е подействал. Отмийте препарата и подсушете крановете с суха кърпа от микрофибър. Последващи грижи. Поставете обратно на място всички аксесуари и се уверете, че те също са добре почистени. Сега можете да почистите пода с прахосмукачка и да го избършете. Ето как се полира мивка.